днешното заешко кафе ще обсъдим ароматизаторите и пушенето в къщи. Иви, ти като пушачка, т.е. вие двамата пушите? Да, и двамата все още сме пушачи, за съжаление. Да се надяваме, че скоро няма да сме. Стискайте палци! Не пушите в къщи, нали? Не, в къщи, нали, като казваме, че ние сме пушачи, не сме много закоравяли пушачи, не пушим много, но винаги излизаме навън. Първо, защото ние самите не обичаме вкъщи да ни мирише на цигари, тъй като е неприятна миризмата. Затова излизаме на терасата. Няма значение дали навънка е 39 градуса или минус 15. Ще сме навън, никога няма да сме вътре. Но всъщност това се оказа, нали, по-добре варианти за зайчетата ни. Вили може да обясни малко по-добре защо, тъй като дробчетата са малко много по-чувствителни. Отделно, самите, те са животни, обонянието им е много по-силно от нашето, усещат миризмите много по-остро и сега да си кажем, зайците са махнати. Много малко материал. Няма какво значи махнати? Старозагорска дума ли? Не, това мисля, че е от Северна България. Да, добре. Майка ми от Шумен. Зайците се разболяват много по-лесно, отколкото повечето животни, и е много важно да ги пазим. Всякакви силни остри миризми от сорта на ароматизатори, независимо дали са като етерични масла или са такива изкуствени, са абсолютно не окей за тях. Включително когато пера и техните възглавнички за пране, не слагам ароматизатор. Използваш ли прах за пране, който е без миризма или... Не, използвам Ariel. Това е, че аз, тъй като съм малко по-зелено ориентирана, не само заради зайците, но като цяло и работата ми е такава, не използвам сушилни. Аз съм за сушенето навънка. Те се измирисват, те измирисват много по-бързо. Нещо, което правя при всичките ни дрехи, обаче, използвам дезинфектант за пране. За мен е важно да е, нали, дезинфекцирано абсолютно всичко, но не слагам никакви ароматизатори вкъщи, не използвам такива, включително когато се пръскам и с парфюм, се пръскам отвънка, не го правя вкъщи, защото просто съм наясно, че зайците са чувствителни. Ако трябва да съм честна, не съм се впускала в четене, защо не е окей и какво може да предизвика ароматизатора или цигарата вкъщи. Вейповете са много вредни, за тях съм чела. Не, без вейпове вкъщи. Да, аз мисля, че вейповете са вредни за хората, но все още няма толкова проучвания върху тях, тъй като са малко по-новички. Да, и няма много проучвания за това как влияят върху нас, но със сигурност изглежда като нещо, което да не е окей за нас. Между другото, всъщност знам, че дори ароматизаторите, тези, които са спрей ароматизаторите за вкъщи, които не са окей за нас. Нали? Така че, ако нещо не е окей за нас, със сигурност не е окей за зайка и за какъвто и да било домашен любимец, предполагам. Да, със сигурност за котките със сигурност.